Бениамин Пустош. Като в пустиня съм. Чува се само вятърът. Той шумеше бурно в клоните на дърветата и се чуваше ехото от големите полета. Разхождах се в една от най-великите столици на България, наречена Преслав. Има нови зидове, но те не са оригиналните, всичко е цимент и не е оригинал. Гробовете на хората са невидими за човешкото око, телата на хората са дълбоко заровени под земята, както и останките на великата столица. Онези хора, които се разхождаха свободно в старата столица и живяха в разкош, сега телата им са скрити за българите, с неразболени тайни и мистериозна загадка за българите е до днес Великия Преслав. Разхождам се в останките на църквата, онази църква, която е била тъй величествена и огромна колкото стадион. Тази църква е описана в Библията с всичките и кратко красоти. Ах, как духа вятърът и брули клоните на дърветата и вие този вятър и така напомня за едно далечно отминало време. Когато Боян Мага е бил жив, е говорил за живот след смъртта, но хората не му вярвали и това. Било считано за ерес от богохулната църква, създадена в България от Елада и Ватикана. Църкви с догми и поповете са били изяждани отвътре от алчност. Те жадували за власт и надмощие. Двете сестри Елада и Ватикана. Тези, които съсипаха България. Хората не вярват в живот след смъртта, но ето. Аз съм във Велики Преслав и чувам душите на хората, които са загинали от меч и насилствена смърт, чувам кресъка на поп Богомил, който е изгорен жив, чувам писъците на всички и жално ридание. Душите им не намират покой, те жадуват за своя Преслав да го видят отново, както е бил величествен с цялата си красота. И ето. Тръгвам към гората. Намирам светилище. Там, където са се събирали богомилите и са се отдавали на молитва, една сянка мина покрай мен. Видях я. С черно наметало, но без лице. Беше само сянка и ми каза: не се страхувай. Нищо няма да ти направя. Аз съм последният, който не можа да умре и се превърна в сянка, аз съм пазителят на Преслав. Кой си ти? Отвърнах аз. Аз съм този, за който така често се сещаш. Потреперах като лист. Освен, че духаше вятърът силно и се чуваше мъртвешки вой като от стенания, ме хвана страх. Сянката обикаляше около мен в кръг. Черна сянка на мъж. Нямаш ли си име? Рекох предпазливо. Аз съм княз Бениамин. Написан съм в Библията като Бенами или Бениамин, нашите книжници написаха Библията, но елините с хитрост и подлост задигнаха всичките ни ръкописи и написаха Библията лъжливо, в полза на онези, които унищожиха България. Така елините дойдоха в България и с подлост и лукавост създадоха църквите си, догмите си и лъжите, аз те знам ти коя си. Сянката се спря на място точно срещу мен и седна до светилището на един пън, отдръпнах се назад предпазливо, като че ли все едно ме грузеше опасност. О, Боже мой! Духът на самият княз стои пред мен, помислих си аз и се развълнувах силно. Ти откъде знаеш аз коя съм? Познавам те, рече Бениамин. Странно. Аз винаги съм била привлечена от твоята личност и много знам за тебе, но не знам дали те познавам. Познаваш ме. Ти си тази стара душа, която беше посветена и все се ровеше в книжата и любопитството ти нямаше край, както и сега. Все се криеше нощем из замъка и с една свещ ходеше тайно да четеш всички писания. Сега си в ново тяло, но си стара душа. Загубила си памет за всичко, което си преживяла, но твоето чувство винаги те дърпа към миналото, никога не гледаш към бъдещето, защото душата ти остана навеки в миналото. Нима ми говориш за прераждане, сепнах се изненадано. Да, точно за това. Това е много старо учение, но хората го отричат днес, защото живеят в заблуда с фалшивото и изопачено учение на Христо. Кой е Христо? Христо е Богомил. Посветен. Един от най-висшите богомили преди мен. Аз съм негов. Последовател, но елините го преименуваха на Исус Христос, а това не са неговите имена. Чела съм много Библията, но тя не ме привлече особено, единственото, което намерих в нея, е името ти и цялата българска история в нея, не зная другите как не виждат нашата история в нея. Малко хора са прозорливи, каза тъжно Бениамин и продължи, елините са ме написали с фалшивото име Вениамин в Библията с фалшиви родове и фалшиви Вениаминови колена. Не е достоверна. Всичко е крадено от нашата история, задигнаха всичко от църквата и я подпалиха с факли, бях много огорчен. Плаках много. Духът ми днес броди из България и виждам колко лъжовна е станала тя. Бродят нечестие и лъжа, сквернословия и убийства. Виждам, че хората са се продали за пари, станали са като елините. Не милеят за България, а я опропастяват. Много е тъжно. Черната сянка беше с качулка и на метало, а гласът му един мек и блажен. Благо ти беше да го слушаш, стоеше на пъна и подпираше лицето си с едната си ръка, вече се успокоих и ме обзе. Голямото ми любопитство за всичко, което ми беше интересно, а аз обожавах разкази, спрях да се. Страхувам от него, като разбрах, че е княза, гласът му беше плътен и спокоен. Бениамине, как е било името ми по твоето време, попитах аз.
Твоето име е било Теодора и името, което носиш днес, не е подходящо изобщо за твоята особа. Беше щерка на голяма и богата личност тук в думата на Петър. А ти? Ти винаги ли стоиш тук в Преслав? Стоях изправена и не смеях да седна. Аз винаги съм тук. Понякога пътувам, както казах и преди. Ходи в Плиска, в Търновград. Обикалям България, но иначе в повечето случаи стоя тук. Идват много хора, посетители. Търсят онази слава на Преслав, но нея вече я няма. Идват и си отиват. Аз оставам пак сам. Ние винаги сме били двамата с теб заедно преди векове, никога не се отделяхме, но хората не знаят за тебе, затова сега всичко, което прочетеш, вникваш в него веднага, защото ти е познато, но не смееш да си го признаеш, ти си много стара душа. Незнайно защо след като той изрече тези думи в очите ми започнаха да напират сълзи, аз самата от години се питах, защо винаги се връщам към миналото и никога не ни е било интересно бъдещето, не се интересувах от бъдещето изобщо, когато обикалях крепостите Царевец, Ряховец и други крепости и страната се чудех винаги защо там съм се чувствала като у дома си, никога не ни е било чуждо. Душата ми купнеше за онова велико минало неразбираемо защо. И така. Вече знаеш защо не те привлича учението на Библията, нито пък езотериката. Защото си изучавала нещо съвсем различно и затова когато отвориш единствено Евангелието на Йоан, единственото те е привличало. Ние двамата го писахме с теб, но ти не помниш това винаги. Си била вярна на Бог, но го осъзна чак като минаха младите ти години. Аз те гледах сега как. Растеше в свят на безверие. Ще дойде време, когато ще си спомниш коя си била и как си носила черно расуска чулка, беше верен служител на Бог. Тъжен съм. Не можеш да си спомниш какви бурни времена живяхме, ти имаше много красив черен мъжки кон, не слизаше от него. Беше непрестанно с него. Затова сега конете те привличат като ги видиш, защото споменът за твоя кон е запечатан в душата ти. Как се казваше коня ми? Алтър го наричаше. Беше красив жребец. Яздеше с него през полета. Знаеш ли, че в момента те наричат Боян? Отпуснах се накрая и седнах на ъгъла на светилището или поне малкото, което беше останало от него. Зная, че ме наричат Боян, отвърна той, но това не е името ми, казвам се Бенямин. Брат ми Петър ми даде прозвището Боян. Къде се намира гробът ти? Продължавах да питам, аз нямам гроб, отсече той, как така нямаш гроб? Всеки човек след като почине има гроб. Да, но аз нямам гроб. Тялото ми беше изгорено и остана само пепел от него, никога не съм бил. Погребван. Ето там, като тръгнеш на запад на 4 км от дървото, където е скришната ни църква, там ме запалиха. А кой те уби? Никой. Как така никой? Много се изненадах, като каза това, някой ме отрови, но не знам кой, за това казвам никой, понеже не знам. Днес се говори, че са ме удушили с тънко въженце от арабин, говори се, че аз съм предател и съм опустошил държавата, като съм ме предал на Византия, но всичко това са лъжи. Поп Богомил ми завидя. Много ми завидя. За какво ти е завидял? Ами за това, че имах всичко, а аз всъщност нямах нищо, носех само една дреха на гърба си и вярата си към Бог в сърцето си. Той ме предаде. На кого те е предал? Това не мога да ти кажа. Но имаше голямо предателство и тъкмо за това го запалиха в центъра на Преслав. Лъжат също днес, че брат ми Петър е бил кълпав цар и слаб. Лъжат, че бил умрял от сърдечен удар, но всъщност той умря от старост. Поп Богомил създаде едно друго учение противно на това, което учим. Той научи хората да се кланят на тъмнината, от него произлезе масонството в България, а ние с тебе и нашите ученици бяхме отвергнати от обществото и прокудени от страната ни. Нашата България се ширеше на три морета и навсякъде, където отихме, се чувствахме винаги у дома си. Кой запали поп Богомил в Преслав? Питах и питах. Елините го запалиха. Знам, че е служил на Елада и България. Никога не е бил верен, но чувам слухове, че днес много го възвишават. Всичко, което ви казват за него, е лъжа. Как изглеждаше поп Богомил? Той беше среден на ръст с черна брада, но тя не беше дълга, имаше тъмна кожа. По-скоро кафеникава, а косата му беше прошерена. В повечето случаи бяла с черни кичури. Очите му бяха кафеви и малки като на мишка. Имаше лукав поглед и злобен. Беше лицемер. Не знаех, че ще извърши такова предателство, движеше винаги подир нас, но ти не си спомняш. Носеше кафява роба с бяло коланче привързано, така ходеха масоните в България, имитираха ни и носеха дълги кафеви роби с качулки и заблуждаваха народа, че са богомили. Той изгради свое общество от последователи и се отдели от нас и тогава го разбрах какъв е, разбрах, че не е верен. Имаше корем, но не особено голям, беше закръглен, а косата му винаги беше зализана назаде. Днешните цигани в България имат такъв цвят кожа. Това не са цигани. Те са народ от нас, които бяха много преди това в Индия, но после се отделиха като малцинство и заживяха отделно, пътувайки из страните.
Ао, не знаех това. А какво ще ми кажеш за елините, настоявах с въпросите си. Лукав народ. Да, знам това. Чела съм много за тях и злодеянията им, чела си, но не знаеш едно нещо. Какво е то? Те са народ от нас, но ни завидяха, че избилстваме от ръцете си и труда си, завидяха, че Бог беше побела склонен към нас и се отделиха. Отидоха в другата България, която днес зовете Гърция. Там си останаха. Унищожиха всичко наше и се изградиха статуи и идоли и започнаха да им се кланят. Поп Богомил, когато създаде свое общество, отиде в Елада при тях и се изгради църква там, а ти знаеш, че ние не се кланяме на църкви, идоли и херугви. Откъде идват днес тези символи в църквите ни? Поп Богомил и елините ги създадоха. Това са масонски символи, които преди бяха почитани от нашите предци, но елините и поп Богомил ги сатанизираха и така създадоха масонските символи, от които българите се отвръщават. А защо беше изгорен поп Богомил? Сянката на Бениамин замълча. Нищо не каза. Тук духът му млъкна. Гледах духът на Бениамин и аз мълчах виновно заради въпроса си, който зададох. Духът на Бениамин стоеше като вцепенен на пъна. Явно му беше доста тежко по тази тема и не желаеше да обсъжда. Извинявай, че те наскърбих. Не си? Просто не ми се обсъжда тази тема, нека да си остане заболена тайна, но имаше огромно предателство от негова страна. Мисля, че това е достатъчно. Добре. Няма да настоявам за това, Бениамине, но нека да те питам още нещо. Зная какво ще ме питаш още преди да изречеш. Ще ме питаш за книгата на Ана и за Теофил. Да, точно така. Усмихнах се, той все така продължаваше да бъде сериозен. Нека те наричам Теодора. Името, което носиш, не ми пасва и не мога да те наричам с него, все. Едно говоря на друга личност. Каза той, като продължаваше да стои приведен, не е проблем. Щом така ти е удобно, отвърнах услужливо, книгата на Ана. Много хубава книга. Това е част от истинската Библия, която беше премахната и заместена с фалшиво учение. Елините я взеха и я дадоха на езуитите, но оригинала беше в мен, а те взеха копието. Аз се изсмях, като каза това. Обземе гордост, че наша стара книжнина е запазена и то по толкова умен начин. Ние българите винаги сме били много предвидливи. Останалата книжнина не можахме да опазим, но аз написах копия на оригинала, който стоеше налъчно в мен, продължи той с благия си глас, Бениамине, коя е Ана? Това е бабата на Христо. Българка и тя като него, беше наш последовател, но ти не помниш това в този си живот. А как от Ана се превърна името на Еню? Ами Теофил, който беше Богомил, както Павел, наричан също и Климент, му викахме Еню. Значи на Теофил са му викали Еню? Точно така. Княже мой, моля те, кажи ми още малко за книгата. Книгата на Ана, която описва движението на купола, времената, сезоните и движението на луната и слънцето, я занесох по-късно в Етиопия. Там имаше много последователи на Христо. Създадохме общество от богомили, а ти знаеш, че богомилството е орфизъм, а християнството днес предшества орфизма, но е изкривено учение. Да, знам. Там преписаха книгата ми и я нарекоха книгата на Енох. Елините скриха копието и оставиха малък текст, на който викат днес славянска версия на Енох, а тя цялата книга е наша оригинал, написана от нас. По нея е създаден българският календар, който е най-старият в света. Исках да попитам за Христо, на който днес викат Христос, но усетих, че князът на България няма да ми отговори. Разговорът изведнъж приключи. Без да каже и дума, изчезна в нищото. Отиде си така, както се беше появил. Почувствах се така, все едно изгубих близък приятел. А аз ще продължавам да те наблюдавам. Чу се като ехо в бурния вятър неговият глас. Призрачният глас, който беше толкова блък. Бениамин беше много добър. Нямаше смисъл да продължавам да го питам за книгата на Ана, днес и кратко викат книгата на Енох. Най-свещената книга от всички книги, запазила дълбоко нашето минало. Стана ми студено и облякох черното си яке и започнах да кръча замислена през гората, докато не стигнах до останките на Преслав. Това беше единствената ни среща, макар и кратка, с Бениамин, който българите днес наричат Боян. А когато един дух реши да те посети и да ти каже някои неща, той се появява, зримо или само в главата на човек, като говори чрез мисълта му. Ето така общуват духовете с хората, макар, че повечето хора днес отричат духовния свят, който е на земята. Той е невидим за всички нас, но е тук на земята. Нематериалният свят. Невидимият свят. Това беше единственият ни разговор с Бениамин. Исках да науча повече неща от него, но не успях. Още един разказ за Боян Мага и България. Да ви запозная с Боян Мага. Върколаците са върли врагове на рептилите. Имало едно време една красива страна, която била на три континента, тя се наричала Ария, а после България.
Нейна област е била Тракия, която се е намирала в днешно Малко Търново и в цяла днешна Турция. В по-стари времена тази държава се е наричала Европа. Кръстена на красивата Мерупа. Тъй и Родопа е кръстена на Мерупа. Тогава още Африка не е съществувала и е имало само два континента, другият е Азия. Земите на тази държава била населявана от арийци, а после се нарекли българи. В нея бродели рептилите, върколаците, гигантите и самодивите. Рептилите водели постоянно войни с върколаците, слагали си рептилите митра на главите и проповядвали тяхната си религия. Посегнали към българските земи и се вмъкнали в царските дворове на българските царе, които не бяха хора, а хибриди между човек и вълк. Тези рептили се нарекоха язуити, създаваха сплетни и раздори в царските палати само, за да постигнат целите си да владеят човечеството. Хитри и тихи като лисици. Много битки се водеха срещу рептилите, но един се роди, един хибрид Влад Цепеш от рода Долу, който беше вълк и човек, смаза рептилите и те повече не пристъпиха. В неговите земи. В 19 век рептилите измислиха лъжата, че е рептил и го нарекоха Дракула. Имаше и един друг цар, наричаше се Атила от род Долу. Беше съборил армията на рептилите и искаше да унищожи капищата им и църквите им. Застана рептила с митра на главата в човешки образ на колене пред Атила и започна да го моли да не унищожава Ватикана. На Атила му идеше да прегризе гърлото му, но се смили над него. Това беше най-голямата грешка на този български княз, когато наричаха е Артур, е с други имена, но той имаше милостиво сърце. Главата на змията трябва да се смазва докато е малка, беше казал пък княз Симеон, цар на българите. Много български князе водеха битка с рептилите още от сътворението на света, някои от тях бяха Зиези, наречен Адам или Авитохол, Токто, Курмисуш, Тугарма, Михаил, Иван Асен II и много други, но те бяха забравени от народа си. Къде изчезнаха тези велики владетели, никой не знае. Аз знам единствено, че все още са живи скрити някъде в дълбините на земята, а други спят в българската страна Шамбала, някои. От тях са заровени в земята в саркофази, тези дето спят са предназначени в последните дни на свършека на света да унищожат злите рептили, те са гиганти. В миналото те са разкъсвали на две телата на рептилите, но и това е забравено, някога преди рептилите да унищожат родината на върколаците и самодивите имаше една прекрасна страна, в която имаше справедливост и честност. Тя се нарича България. Забравих да добавя към този разказ как Иеремия, който е наричан Боян Мага или Поп Богомил, написаха с останалите царе, Божието Слово и цялата българска история в книгата наречена Библия. Тази книга е откраднаха рептилите и я скриха дълбоко в тайните коридори на Ватикана. И за да скрият позора и срамът си, с който го белязаха върколаците, скриха и българската история и затриха държавата им, мина се време и се наложи да препишат тази Библия, за да владеят умовете на хората с нея, решиха нарочно да променят имената на местоположенията, описани в тази книга, и имената на някои български царе, за да не знае народът, че е Божият народ. По този начин сломиха гордостта на този народ и го подчиниха. Избиха и жреците им и фалшифицираха както тяхната история, така и на всички народи. Затова имаше и една книга, наречена Еманасиева хроника, която говореше за подвизите на българските князе и за битката на цар Симеон в Троянската война. Скриха и рептилите и измислиха Ахил, Зевс и други небивалици. Мога още много да ви разказвам, но съм стара вече и светлината от очите ми обягва. Помнете, че Боян Мага написа също книгата на Теофил, Енох, която също премахнаха от българската книга, наречена Библия. Е, това е от мен. Хайде със здраве и помнете историята си, че народ без история не е народ и изчезва. А един от символите на тази България беше вълкът, върколаците не остаряват физически и не боледуват, благодарение на регенерация на тъканите. Така те са практически безсмъртни. Те могат да бъдат убити, когато ги ранят в сърцето или мозъка, или бъдат удушени или обесени. Когато ги ранят или убият, те придобиват човешкия си вид. Върколаците съчетават в себе си свирепост на животно и ум на човек.